Аз съм Сашко и забивам отново. Нищо не е наготово. Всички бъркат в джубета и гледат към всички кашета. Ходих в нашия вход и запалих от зеления плод. Небето сега е червено, тревата е с цвят зелено. Облакът бавно набира, Сашо е с кости бира и може да шофира. Капките от зелена коприва. Пак не си тука, майка ти да еба дебела свиня. Ще те кача на секция и ще си правя колекция. Лъжиш майка ти, че отиваш на лекция, а всъщност в някаква градинка с инжекция. Знам, че си наркоман, стига с твоя спам, изобщо как не те е срам, от твоите рими аман, рапираш у вас сам, да станеш рапър, не си мечтай, с мечтите стига се най-много до Китай, но на теб мечтата ти е да си самурай, я по-добре някъде се скатай, отивай си някъде да пушиш чай, я вземи се, закупай. Закопай! Закопай!